Здравейте и добре дошли в канала на Наръчник за родители. Тук е виртуалното пространство, в което ще откриете на едно място всичко най-важно за отглеждането на здрави и щастливи дечица. Приятно гледане! Темата на днешното видео, а именно какво ще ни бъде необходимо за новороденото ни бебенце, със сигурност вълнува всеки бъдещ родител. Някои мами, като мен, например, внимателно се подготвят, като четат всевъзможни книги, преравят интернет пространството за съвети и насоки, допитват се до майки с повече опит и старателно си подготвят списък. Други направо стартират с пазаруването, но така рискуват както да пропуснат нещо, така и да купят доста излишни неща, които пък консултантите в бебешките магазини на драго сърце са готови да ви предложат. Във всички случаи в главата ни изникват хиляди въпроси, като това: кои дрежки са най-практични, ще ми трябва ли помпа за кърма, какво легло да избера и много други. В това видео ще се опитам да дам отговори на тези и още въпроси, като ви предоставя пълния списък с всичко необходимо за бебенцето и ви споделя моя личен опит като мама на две прекрасни момченца. Кои покупки са били най-добрите ми находки и кои са били грешка и не съм използвала изобщо. Надявам се, че това видео ще ви бъде полезно и ако това е така, ви подсещам да се абонирате за канала, като цъкнете бутончето Subscribe и ударите камбанката, за да не пропуснете някои от следващите интересни видеа. За улеснение съм сортирала необходимите покупки в 6 категории, които ще разгледаме една по една. Първата категория са дрежките. Тук включваме най-напред бодитата. Хубаво е да вземем бодита с късо ръкавче, бодита с дълго ръкавче и боди-потници. Лично аз и при двете ми дечица най-много използвах бодита тип потник. Любимата ми комбинация за новородено определено е боди-потник плюс ромпарче. Това е много практичен вариант за обличане, докато бебенцето е съвсем мъничко. По-нататък обаче, особено след старта на захранването, по-скоро заложете на комбинация от боди, плюс отгоре блузка и панталонче, клинче или ритънки, тъй като е много по-лесно за преобличане на изцапани дрежки, каквито със сигурност ще има, повярвайте ми. Продължаваме с чорапки, тънка шапчица, лигавник, бандана. Честно казано, преди да имам бебе, да си призная, че нямах никаква идея какво означава това. Ако и вие се чудите, това е кърпа за лигите на бебчо, която по-скоро ще ви трябва, когато започне забуникненето. Следват памучни ръкавички с ластик. Идеята им е да предпазим личицето на бебчето от отраскване, но имайте предвид, че много често те така или иначе падат. Ако сте изрязали добре ногтите на бебето, няма да имате проблеми дори и без ръкавички. С второто ми момченце, например, изобщо не съм използвала такива. На следващо място е и най-практичната според мен дрежка. Тънко памучно елече. Тъй като ако на бебчо му е топло или студено, не е нужно да преобличате всичко, просто сваляте или слагате елека. Вкъщи си имаме едно такова елече, което направо се протри от пранета и определено е най-добрата ми покупка. Ако бебчето ви е зимно бебе, ще ви трябват още и дебела шапка, ръкавички и космонавт. На последно място, разбира се, включваме и комплект за изписване, за който обикновено всички мами много се вълнуват. Имате два варианта. Или да си сглобите сами, като комбинирате дрежки, които сте харесали с подходяща пелена или одеяло, или да вземете готов комплект. Аз сама си направих комбинациите за изписванията на моите момчета и съм изключително доволна от резултата. Със сигурност се замисляте и какво количество дрежки да вземете. Тук мога да кажа, че действително е възможно един ден да смените 4 комплекта, например, а на следващия да изкарате цял ден с един комплект без да се изцапа. Но във всички случаи ви съветвам да не се презапасявате. Дрежките наистина много бързо умаляват и особено ако разполагате с сушилня, изобщо не са ви нужни много бройки. Втората категория включва всичко, което е необходимо на бебчето за сън. На първо място е леглото, разбира се. Тук имаме няколко възможни варианта според предпочитанията ни. Можем да изберем, например, дървена кошара, сгъваема кошара, трансформиращ се вариант, който от кошара се превръща в по-голямо легло, люлка и така нататък. Въпрос на личен избор е на какво ще заложим, но ще ви споделя моя опит. С първото ми детенце исках стаята да е като от списание и естествено в резултат на това избрах и с мъжа ми купихме доста скъпа дървена кошара.
Определено това беше грешка обаче, тъй като тя има доста недостатъци. Много тежи, трудно се чисти под нея. Когато Бебчо започна да се върти повече, се удряше в дървените решетки, въпреки че бях сложила и обиколници, които пък според проучванията въобще не са безопасни за новороденото и следва да избягваме поставянето им в кошарата. Според Американската академия по педиатрия не трябва да се поставят плюшени играчки, обиколници и завивки в леглото на бебето. Липсата на такива предмети намалява риска от синдрома на внезапната детска смърт, задушаване и заклещване. Всякакви меки неща, като играчки и обиколници, например, не трябва да се слагат в леглото изобщо през първата годинка. И така, няколко месеца след раждането си купих сгъваема кошара, която в комбинация с един хубав и качествен матрак ми свърши чудесна работа. Именно нея ползвах от самото начало и с второто ми момченце. На следващите места в тази категория включваме матрак, който трябва да е твърд, протектор за легалцето и спален комплект, като от последните две е хубаво да имате поне по 2 броя. Разбира се, включваме и пелени, които имат всевъзможни предназначения и винаги са полезни, одеяло и спален чувал. Следва третата категория, която включва всичко, което е необходимо на бебчо във връзка с къпане, преобуване и хигиена. Тук трябва да отнесем ваничка за къпане, като ви препоръчвам тя да бъде с стойка, подложка за къпане. Аз в началото бях взела пластмасова тип шезлонг, която не ми беше удобна и в последствие я смених с една мека донапренена подложка. Хавлийка за баня, термометър за вода, канче за поливане, измивен гел за къпане, гребенче или четка за коса, бебешко олио или мляко за след баня, бебешки клечки за уши с ограничител, спирт за обработване на пъпчето, ножичка или нокторезачка, памучни тампончета за очи, физиологичен разтвор за почистване на очичките и нослето, крем против подсичане, мокри кърпички, памперси, повивалник, като ви препоръчвам да е твърд, а не мек, тъй като е доста по-удобен и може да го поставите върху самата кошара, аспиратор за нослето и бебешки прах за пране. Следващата, четвърта категория, включва необходими неща за храненето на бебчето. Тук на първо място включвам шишетата. Предполагам, че ако имате желание да кърмите, у вас изниква въпроса, ще ви трябват ли изобщо шишета. Накратко, отговорът е да, според моя опит. Дори да кърмите ексклузивно като мен, ви препоръчвам да сте си подготвили поне 2 шишета. Първо, защото може да си ги използвате за помпата за кърма. Второ, защото може да се налага да дохранвате с изцедена кърма в самото начало. Трето, защото ако се наложи да излезете някъде, ще има възможност друг да нахрани бебчо. И четвърто, защото ще може да си ги ползвате и за пиене на вода, когато стартирате захранването към 6-я месец. Тук засягаме, разбира се, и вечния въпрос, трябва ли бебето да пие вода, на който със сигурност ще отделим повече внимание в някои от следващите видеа. Продължаваме с помпата за кърма. Определено ви препоръчам да си вземете такава, тъй като това е един доста полезен и необходим уред. Аз лично заложих на ръчна, не на електрическа помпа. Когато си говорим за кърменето, ще обясня и защо това е моят избор и дали съм доволна, но темата за помпите е доста обширна и няма да ни стигне времето. Абонирайте се за канала и ударете камбанката, за да не пропуснете, ако ви е интересно. Добра идея е да си вземете и пликчета за съхранение на кърма. Продължаваме нататък, като в списъка включваме още четка за миене на шишета, биберони, залагалки, като обърнете внимание, че те са с различни размери, кутийка за биберон, клипсове или иначе казано връзки за биберона на бебето и бебешко веро и стерилизатор. Бих казала, че стерилизаторът е една доста полезна вещ. Поне в началото, когато бебчето е съвсем мъничко, е важно и трябва да се стараем, доколкото е възможно, всичко да е чистичко и стерилизирано. Изобщо няма да коментирам какво ще се случи само няколко месеца по-късно, когато бебчо пропълзи и най-вероятно ще се храни от кучешката купа, което между другото ме подсеща и за една случка, която винаги много ме развеселява. Набързо ви я казвам. Веднъж на улицата един дядо ме чу, че не давам на детето да яде, защото е с мръсни ръце. Провикна се и ми каза, цитирам го: "Моме, остави го да си яде.
Те децата така ловат витамини. Та, ако все пак смятате, че на новороденото ви бебе все още му е рано да лови витамини, ви съветвам да си вземете едно стерилизаторче. Следващата категория е за разходка. Тук естествено на първо място е количката. Тема, която много вълнува почти всяка бъдеща мама. Има безброй варианти на пазара и въпрос на личен избор е какво ще допадне точно на вас. Аз лично заложих на модел, който е 3 в 1, зимен кош, столче за кола и летен кош и съм много доволна от избора си. Съветвам ви да пробвате различни модели колички на място в магазина. Ако за другите неща е окей да поръчате онлайн, то тук смятам, че е важно да усетите количката. Дали е лека, маневрена, удобна ли ви е като височина и така нататък. Когато говорим за разходка, най-вероятно се сещате и за ергономична раница. Но тъй като говорим за новородено, т.е. бебе от раждането до първия месец, не мисля, че е окей да използвате все още раница, макар че има хибридни варианти, за които производителите казват, че са подходящи от раждането, но според повечето консултанти, с които съм говорила, е добре да се изчака бебето да направи поне един месец и да има определени ръст и тегло. Ако държите да бебеносите от самото начало, може би слингът е добра опция за вас. Стигнахме и до последната категория, която съм озаглавила за подаръци. Много вероятно е ваши баби, дядовци, приятели или роднини да искат да ви зарадват с нещичко за бебчето. Смятам, че нещата в тази категория са доста подходящи идеи за подаръци от близки хора. Това са: първо, бебешки шезлонг. Аз лично много го използвах и смятам, че е доста полезна покупка. Следва активна гимнастика, също много използвана и с двете ми дечица. Музикална играчка за леглото, която пък почти не съм използвала. Бебефон или камера. Определено ви препоръчвам да си вземете, все още активно си го използваме вкъщи. И последно, един хубав и качествен електронен термометър за бебчо. С това нашият списък приключи. Ако ви е харесало видеото, ударете едно лайкче, абонирайте се за канала и цъкнете камбанката, за да не пропуснете нещо ново и интересно. Освен това, така ще ме мотивирате още повече да създавам нови видеа специално за вас. Също, ако имате въпроси или пък някоя тема, която ви вълнува, можете да ги напишете в коментар, а аз ще се постарая съвсем скоро да им дадем отговори. И така, това е от мен за сега. Чао и до нови срещи!